много неща, които са скрити от нашия поглед, не са застанали, за да ги видим ни. Това е защото не сме достигнали нивото на възприемане на новите неща, на това, което е било, което е съществувало, което ще има значение за поколенията нашите и след нас. Така че в един удобен за всички нас момент те сами застават пред очите ми, думата е точно казана. Това нещо го имам като отговор на въпрос, зададен на едно същество, космическо, което контактувам. И съм задавала този въпрос, защото има статии, които са излизали в крайна сметка в интернет, които са излизали във време, когато започваха тогава да се да излизат някои неща, че има извънземни, че хората имат по някакъв начин връзка, макар и много слаба с тях, защото това е нещо ново, което трябва да се съвършенства, да се развива и така нататък. И ще бъдат полезни, за да разберем съществуването, това, което е било преди нас и то, и хилядолетия, и което ще има значение. И тогава ние ще разберем в крайна сметка развитието, нивото, съвършенството на тези цивилизации, защото те са съществували тези цивилизации и останало. Останали са нещо, което има значение в един подходящ на момент. Нека да разделя следващия си въпрос на две. Тъй като ние все пак живеем в материален свят, за предмети ли става въпрос или за нещо друго? Нещо повече от предмети. Нещо, което е съществувало като градове, като дворци, дори вие сега казва, земните хора откривате животът на миналите, тези, които са живяли по вашите земи. Запомнете, че България има много богатство от този род. Вие не сте случайно на тази земя, точно на това място, така наречената за вас, ваша права България. Има толкова неща, които излизат и вие ги виждате всеки ден, макар и да не обръщате такова голямо внимание за влизане в материалното. Да, вие преди всички сте в материалния свят, но трябва да се развивате и духовно, трябва да възприемате и новите неща. Така че не е предмет, един предмет, а това е нещо огромно, което има значение. Бих могъл казвам да ви подскажа само, когато сте ходили, да кажем, в един от земелите в България в Кеса. Вие знаете какво развитие е било тук, в тази страна, докато Запада, който наричате, са били много по-назад с тези елементарните неща, елементарното живеене, с това, което е съществувало и което ви означава, че назад по години време е съществувало развитието на тези, които вие ги знаете, са били много по-низко на духовно ниво, а всъщност те са били много повече от вас, да ми се съжалявам, че употребявам тази дума, но е така. Добре, аз оставам с впечатление, че или си изграждам следната представа, че има един малък град на друга цивилизация, който в момента е скрит зад стената. Определено да. И той е построена с много по-висока техника от това, което сега притежавате вие самите. Не трябва да ви обижда това нещо, да търсите. Вие се развивате, наистина се развивате бързо, но много бързо за вас самите, но много по-бавно от времето, което е отминало. От това, което са знаели, което са достигнали. Така че това вие сега търсите и го откривате в един момент. Но както казах в самото начало, то само застава. Само застава пред вас и вие го виждате. Да кажем, откривате един дворец. Този дворец се показва животът, управлението. Дворците са били тези, които са ръководили начина на живот, на съществуването. Тогава вие ще откриете какъв им е бил социалният статус в това време, а не само вие да мислите, че сега социално вървите по-добре от всички останали. Не е вярно. Те са живяли и са се развивали много по-добре. Но вследствие на много, много катаклизми, думата е точно казана, някои от нещата са покрити, а сега излизат. Те са останали, защото вселенският разум е преценил, че вие трябва да ги ползвате в един момент, за да вървите напред и да се развивате. Да достигнете нивото на съвършенство. Защото човек е на тази земя, докато стане съвършен. След това развитието върви по друг начин във вселената. Това означава ли, че
ще трябва да се появят други по значителна степен катаклизми, за да се разкрие това, за което говорим. Те вървят момента и никой не може да го отрече. Вие виждате в последните години колко много стават, какви енергии циркулират, планетите как се движат. Всичко това показва, че вече промяната е настъпила и тя върви, и вие за сега контактувате с извънземни същества. Но ще се срещнете с тях. Някои от тях имат възможността да се материализират, да помнете това, да се материализират, за да имате срещи с тях. Сега имате само контакти и вие знаете, четете и виждат много статии, много неща в интернет виждате, които показват, че все повече хора контактуват. Разбира се, по различен начин, всеки по различен начин, но има контакт, само че няма среща за сега. А защо се крият контактите? Тук отварям една скоба. Просто не мога да отговоря на този въпрос, защото хората, някои от хората се страхуват, други не са убедени, че не е моментът да го покажат, защото има много скептици, които не вярват, а това не трябва да се крие, това трябва да се каже. Това е един контакт, една информация, която е дошла за теб, за втори, за трети или нещо, което е казано, че съществува, ти не можеш да го отречеш. Това, че не го виждаш, не можеш да го отречеш. Нали отричате, че има въздух, който дишате, кой не е видим, но вие живеете с него. Така има и други неща, които са невидими за вас. Знаете, че човешкият мозък има капацитет много по-голям от това, което се използва до сега. Идва момент, тези, които са започнали контактите, не са по-умни от другите, но при тях се е възбуден по-рано центърът, който влиза в контакт с космическата енергия. Ето това трябва да се знае. И все повече и повече хора получават това нещо. Възбужда се дадения център в мозъка и те започнат да приемат информация и да контактуват. Те не знаят, но тя идва при тях и започва контакта. Никой не знае какво да търси. А когато пристигне информацията от там, при самия човек, вече започва контакта. И би трябвало да се казва все повече и повече да няма притеснението, защото хората се притесняват как ще бъдат възприети от болшинството, които не са такива. Разбира се, всичко е нормално. Всичко е съвсем нормално. Тези контакти са като един вид разговор. Както разговарям сега с вас самите, така бих могла да разговарям с други хора, но получавайки информация, аз се ми предавам. Няма нищо неприятно, нищо страшно, нищо срамно. Всичко е съвсем нормално и ние трябва да знаем, че ние се развиваме с промените, които вървят, ние живеем с тях, ние не можем да изостанем след тях самите. Ние трябва да сме с промените. Бих искал да се върнем отново на витата стена и това, което се крие зад... В недрата. Да, това е по-точно. Недрата. Това, на което ще попаднем ние или нашите наследници, съвсем нова непозната за науката цивилизация ли е? Определено да. Определено да, казвам точно. И това може да се запомни, не да се запише, а да се запомни всички, които чуват тия неща, че е така. И ви наблюдавайте и видяхте колко нови неща виждате. Има портали, енергийни портали, които се отварят в даден момент, когато е необходимо, и се затварят, когато трябва да се съхранят някакви неща. Много неща ще откриете. Много неща. Точно това щях да попитам и аз, дали има някаква защита в момента. Разбира се. Не забравяйте, че те са по-висши същества. И енергиите са тези, които съхраняват, охраняват точно за дума нещата. Но когато говорим за друга цивилизация, за цивилизация, която е от... Не е била в материя, както сме ние самите в дадения момент. Ние сме в материалния свят и самите ние сме материя. Значи тази енергия, която движи нашето тяло, тя е в синхрон с космическата енергия. И когато космическата енергия е по-силна, ние изпадаме в един дискомфорт, защото нямаме силната енергия, за да преодолеем веднага да влезем в синхрон с космическата. Хората в даден момент се чувстват не така добре, както трябва да бъдат. А тази цивилизация от друга планета ли е, или тя се е развила тук на Земята? Те са живяли и са се развивали на Земята, но са били в много по-отворени към Вселената. И затова са били толкова напреднали. Отворени, запомните за дума, отворени. Тяхната енергия е била винаги в един синхрон с космическата.
А какво се е случило с тях? Каза за катаклизми, но те ли са причината да изчезнат? Да, те са причината, те са помогнали. Да, да. Но всяко нещо си има епоха на развитие, след това идва следваща. Това трябва да се знае, развитието върви и вие трябва да откриете откъде и как продължават нещата. Затова вие ги изучавате, за да разберете същността на всяко нещо. Аз доколкото си спомням, в предишни разговори, които сме водили, ти си споменавала, че ще станем свидетели на това откритие. Определено, да. Свидетели. И знаете ли, това нещо ще бъде не само тук, не само вие да го видите, а и много други от различни места на тази планета хора ще знаят за това. Това ще бъде интерес, това ще бъде начин на разучаване и изучаване на нещата. На всеки детайл, за да можете да достигнете, да разберете, да откриете как бихте могли, кое бихте могли да ползвате и как бихте могли да продължите напред по времето, за да се съхраните и да запазите тази планета, защото тя ви е необходима на вас, земните хора. С прираждането много хора идват и се отиват и пак идват, които трябва наистина да се усъвършенстват и тогава вече да отиват на друга планета. Своето развитие и своето усъвършенстване да правят. И накрая искам да те запитам следното. След като ние ще станем свидетели на това знание, на това откритие, което би било значимо за цялото човечество, доколкото разбирам, как тогава да си обясним този скок, който ще се извърши при нас, за да отговорим на необходимите изисквания, за които стана малко по-рано дума, да сме готови за това? Че можете да сте готови да чакате. Просто с развитието вие си подготвите, но много бързо възприемате нещата. Защото все пак, да не забравяме, можете да погледнете назад във времето вашите дядовци, бабини, родители, самите ви, децата ви, внуците ви, тяхното развитие. Виждате, че човечеството продължава да се развива и да става по-съвършено. Но ще продължавате и да се развивате, когато застане пред вас, вие да го чакате и няма да знаете как да отреагирате на даденото нещо. Еднага започвате от търсенето. Основните неща, които ще ви бъдат от полза, за да можете да продължите с тях, които са на ниво усъвършени хора, те почват да спринтират, за да могат останалите да уловят всичко, което те правят и да продължи живота. И той да бъде наистина живот, а не мъчение, не е трудност, не е изпитание. Това ли са тези лидери, които липсват на обществото, за да може наистина да се усети желаната промяна? Определено да. Определено да. И когато употребявате думата лидери, наистина трябва да са лидери, а не просто попаднали като парашутисти някъде так и да не знаят как да се ориентират в дадения момент. А трябва да е лидер, да е знаеш и да можеш. Не да иска да вземи място, което не е подходящо за него. Тогава вече това е да са съвършени хората. Тихо да знаете, да имаме място, да какво може и какво трябва да приеме, за да направи нещата да се развиват, а не да стопира развитието. За съжаление, сега има точно така вървят нещата. Много от нещата се стопират и затова сте изостанали в развитието си. Вие няма да се провалите, но сте изостанали. И ви е необходимо да спринтирате, за да настигнете всичко, което сте пропуснали във времето.